Така, добре дошли на днешния семинар за силата в SwiftUI. Аз съм Слав Сараски, който е лектора на този семинар. Да кажем първо няколко думи за себе си. Аз съм iOS програмист, Swift програмист, програмирам най-вече за iOS девайси. Но също така се занимавам и с macOS девайси, да програмирам за макове приложения. Имам доста дълъг годишен опит с iOS най-вече. Учил съм в SMG, в NPMG, после в EMI, гордо цял живот учих математика под всяка форма. След това започнах с различни технологии, флаш на времето, когато беше още актуален и не умрял. След това с HTML, CSS, PHP, също така минах през Unity, iOS и различни други кросплатформи, като Xamarin, малко Flutter и така за мен. Горе-долу съм програмист от вече 15 години, може би някъде. Последните 10 години съм фрилансър, работя за себе си. Това е за мен в общи линии. Ще ви покажа днеска, ще ви разкажа за SwiftUI, което е нова технология в относително нова от 3 години в iOS и въобще в Apple environment-а. И предвещава да е бъдещето в тази технология на разработване на софтуер. Защото първо, че Apple го лансират като бъдещето, че ще го използват само него в бъдеще. Второ, наистина са сложили много енергия, има много потенциал и сега ще ви представя защо и как. Защо избрах SwiftUI примерно за днешния семинар? Защото първо, че като по-нова технология, тя даже не е толкова позната, а вече на няколко места дори ми изискват като да я познавам, за да работи по различни проекти. Едното, с което също ме мотивира, че когато говоря с по-опитни програмисти от бранша, от iOS бранша, има едно изоставане в темата, нали, по-опитни колеги, защото те работят по-дълги години с по-стари проекти, които все още поддържат стара архитектура и стари фреймворци. Затова не са имали възможността да запознат с SwiftUI и в един момент, нали, ще трябва да се сблъскат с него и да преминат към него. Слава Богу, е доста лесно, но все пак е много хубав, силен тул, така че инструмент за създаване на Swift, на UI. Ще започна с малко история за самия Xcode, много кратка ще бъде, защото не е тя важната, просто да ви покажа през какви периоди е минало създаването на UI. Реално Swift UI е, да го бележа може като най-важното нещо, е фреймворк за създаване на UI, на Apple-ски UI, т.е. на Swift UI, на iOS, на macOS, на watchOS, на tvOS, дори сега с новия VR, който те представиха. Всичко това дори за него е изцяло на Swift UI се работи. Затова нека да ви покажа малко история. Това е Xcode 4 през 2010 представят първоначалния си интерфейс билдър, който е с такива зипове, нибове или имат различни имена и реално един файл с елементи, които редиш в него и примерно ако имаш 50 различни страници, имаш 50 различни такива файла. Следващото, което горе дойда близо скоро след това, е 2013 с Xcode 5 на 5, сторибордовете и аутолейаута, който улеснява много повече нещата.
сторибордовете първо, че са много по-гъвкави, може да работиш с тях с много вюта едновременно, с много view контролери също, на едно място да ги връзваш, да ги съчетаваш, да виждаш каква е пряката връзка, не да ги търсиш един по един. Реално можеш да направиш цялото приложение в един сториборд. Auto-layout-а представлява система за подреждане, за нагласене на UI, колко разстояние да има отляво, дясно, долу, какви да са височини и дължини. Това все още се ползва, даже нали, 90% предполагам, че все още във всички приложения. Много е удобно и когато излезе бях много впечатлен и много се ползваше, се ползва. Така, реално с Xcode 6 през 2014, Swift като език е представен и започва лека по лека да навлиза, както ще видите и ще ви обясним може малко по-късно, както и SwiftUI, така и Swift му отне горе-долу около 3 години да 2-3 години да бъде достатъчно стабилен, достатъчно релевантен, за да се, да се мине изцяло на разработката на приложения и въобще на всякакъв софтуер с него, защото Swift има и други приложения с една в Apple среда. Да, така идваме до същината, когато през 2019 се интродюсва, нали, SwiftUI, темата на днешния семинар, с Xcode 11, разбира се, като нова технология, беше далеч от готова, далеч от въобще за ползване лесна, защото имаш много пропуски в нея. Затова дори пробвах 2020 година да направя едно приложение с SwiftUI, беше доста така трудно тогава, липсваха доста елементи основни. В такъв смисъл, примерно нямаше слайдери, примерно нямаше тогъл бутончета, които да са готови. Трябва всичко това да се минава през UIKit. Няма да стане въпрос на днешната лекция, но въпросът е, че е хубаво това, че двете двата фреймворка, SwiftUI и UIKit, който е предишния реално, с сториборд-овете, който споменах преди малко, те са взаимно ползваеми. Тоест, единия фреймворк може да ползва другия и обратното, и това не те ограничава да ги ползваш, което примерно в някои проекти, които са по-стари, даже в момента го практикувам, от UIKit минавам на SwiftUI без да има нужда да пренаписваме при цялото приложение. Всички нови елементи ги пренаписвам на SwiftUI и по този начин те работят гладко, без, нали, проблеми помежду си. Да, в началото липсаха такива основни елементи, но те се заемаха, да кажем, от UIKit, от предишния фреймворк, и миграцията позволяваше да се ползва, но ти за почти всички елементи по някакъв начин трябваше да ползваш стария фреймворк и затова не беше много удобен. Това е горе-долу за SwiftUI като интродукция. Аз ще ви покажа по-детайли какви са предимствата, какви са, защо е толкова силен според мен, защо е толкова важен за разработването. Предоставя наистина много силни инструменти за бързо, лесно работене с него. Така, нека да започнем с най-простото, да създадем един проект, който е на SwiftUI, да ви запозная с неговите елементи и как се работи с него. Само да отваряме, правим един абсолютно нормален проект Xcode, което е идеето за iOS приложения. Нека да бъде Softuni Demo. Така, SwiftUI трябва да се избере като интерфейс, не Storyboard, това е UIKit. Language е само Swift, защото UIKit, защото Objective-C, нали, не работи с SwiftUI.
Така, създаваме го. Го отворим на цял екран. Така. Добре, няколко неща. Защо исках нов проект да създам? За да ви покажа как изглежда началото и въобще какво има в проекта. Основният елемент е App. Това е разширението, което се ползва, за да се разбере, че това е App с Windows Group. Няма да навлизам в подробности. Въпросът е, че от тук стартира целият процес на application. Виждате 5 редаса. И важното нещо е, че в случая Content View ние това, което презентираме. Ето го файл, който е Content View. Така. От тук започваме същинската част на това, което искам да ви покажа. Реално, нещо, което е много важно, първо, ако забележите, тук имаме две неща, които трябва да се отбележат. Първото, че SwiftUI работи с View. Това е основното entity, което е в основата на SwiftUI, View, и всичко произлиза от това, че е View. Тоест, ние в момента показваме, че това е View, което презентира. Другото нещо, което забелязваме, че това е структура. И това защо е толкова важно, само да погледна да видя дали има въпроси, за сега няма, добре. Ако имате някакви въпроси, пишете свободно, ще гледам от време на време да видя дали има, за да мога да отговоря на време, ако са свързани с част от лекцията. Структури. Защо структури и защо това е важно? Реално структурите работят в компилираната част на приложението, т.е. те не са в динамичната памет, каквито са класовете. Те са в статичната, което им дава голямо предимство те да са много леки. Защото структурите по дефиниция са презаредени, те работят на много по на ниво, което не изисква много мемори. Затова това е едно голямо предимство, защото в UIKit, примерно, класовете са динамичната памет, където вземат повече памет и по този начин може да утежнят по някакъв начин приложението. Това е доста съществена разлика. Така, сега основното нещо на всяко view е да има body. В body-то... чакайте да започнем преди да продължа там. Имаме, както виждате отдясно, едно превю, така се нарича на този прозорец. Може да го си го скриете, може да го ползвате, да си го сивате в Xcode. Той е много полезен, защото виждате в реално време какво се случва с вашето приложение, как изглежда, какво представлява. Няма нужда всеки път да пускате приложението на симулатори на истински девайс, за да видите какъв е резултата. Може съвсем спокойно тук до вас, както пишете, той да се реализира. Единият проблем, който има, е, че понякога има проблеми с него. Той забива, не рендерира и така нататък, но това ще го отбележим по-напред. Надявам се днес да не ни изневери. Така, което е по-интересно, примерно, налага ви се да работите с вертикален UI, но се налага, примерно, да го направите в хоризонтален. Тук може да си сложите да виждате как ще изглежда в всякакъв вариант, дали е в портрет, дали е в landscape. Нали? Има различни в dark или в white схеми, т.е. да виждате юзера, ако си избрал white мотив или dark мотив на телефона, как ще изглежда това нещо също. Има много опции.
Така, другото нещо, ако примерно работите с за iPad и за iPhone, можете едновременно да следите какво се случва с двете. Да, само да ви покажа как може да си сложите да си сложите различни девайси. Само да намеря примерно iPhone 13 Pro. Слагаме по този начин. iPhone. Ето и тук на тапчето се показва iPhone 14 Pro и това iPhone 14 Pro. Сега това, ако го копираме, сега ще ви разкажа и ще сложим iPad, примерно iPad Air. Да видим този начин. Да ви покажа. И тук се появява таб, който презентира iPad, как би изглеждал на iPad и как би работил на iPad. Дано заради. Това е много силно, защото по този начин можете наистина да си сложите колкото искате девайси едновременно и с тях да работите и да виждате какъв е резултата веднага. Добре, спираме горе-долу с това. В момента, както ви казвам, понякога имам проблеми с самото превю, не работи винаги както трябва, за жалост. И така, това е в общи линии. В какво се състои в структурата на един Swift UI? На кода, добре, ще зумна. Добре, зумна. Така, казахме току-що, че кода не се вижда добре, затова го зумвам лекичко. Надявам се да се вижда доста по-добре в момента. Увелича възможно най-много. Така, в какво се състои гордо, ако направите един Swift UI файл клас, има две неща, които ще видите. Основната структура, която е се стои от структура, която наследява view. В нея основното нещо, всяко view има body, където седи основната структура на view-тата. Другата част това парче код, което е preview provider. Тоест, тук, ако го скриете, както виждате, примерно го махнеме, той няма да имаме превю. Тук в случая го добавяме, нали, той си е по дефиниция сложен. Ако ви трябва, можете да го ползвате, ако не ви трябва, може да го изтриете. Той не влияе по никакъв начин на крайния код, той не се компилира. Това е изцяло за вашето удобство. Така, да продължим сега с лекцията, следващата стъпка. Представих ви как се прави нов проект, представих какво е View и какво е Body, как работи превюто в Xcode. Нека да продължим с основните неща в Swift UI. Няма да отделям много време на всеки един от елементите, защото не това ми е толкова целта, по-скоро ще ви покажа колко лесно, защото има толкова много опции, че нали, няма нужда да задълбаваме в тях, ще изгубим много време. Ще ви покажа основните елементи и как те работят. Затова нека да започнем с най-простите, с най-елементарните форми. Тоест, нека да изтрием сега този код, който горе-долу винаги започваме с него. И да сложим един шейп, който примерно е квадрат. И в момента, когато го напишем, един квадрат ще се покаже. В момента той е черен. Сега после ще ви покажа. Нека го направим червен.
И това е един правоъгълник, не квадрат, извинявайте, правоъгълник, който по дефиниция той взема възможно цялото пространство. Видите се малко, тя ще ви обясня. Примерно имаме съркъл, също така, да. Ето той взима също колкото пространство може да вземе. Другото интересно нещо, което е, може да ползваме цветовете като директно като view. Нека да ви покажа. Принцип Color е в SwiftUI се ползва Color. И нека да ползваме примерно Green. Това е един основен цвят и ето, той заема цялото пространство. Малко ще ви покажа как да ги структурираме, как да ги направим по-големи, по-малки, различни разстояния и така нататък. Сега само ви показвам основни елементи. Така, това е за най-елементарните форми, нали, rectangle, circle, color, сигурно има и други, които в момента са важни. Нека да продължим примерно с текст, което е основното почти във всяка всяко приложение. Нека бъде примерно Hello Soft Uni. И ето в случая имаме текст, т.е. един лейбъл по средата, защото не сме му дали друга позиция. В момента той се центрира в средата с така. Можем да му зададем фонт, примерно, систем фонт с size 20, примерно, или 40, и всякакви други параметри. Може да е bold, примерно, да е italic. Нека да го направим доста по-голям, че не се вижда добре. Да, ето го. Има реално почти, не почти, абсолютно всичко, което ви трябва като текст, то може да бъде да се използва с самия елемент текст. По-късно ще ви покажа може би малко повече за елементите. Интересно тук, примерно, ако сложим един background color blue, и покажем размерите на текста. Текста в случая взима размери колкото са му нужни. Тоест, ако текстът е по-малък, става по-малък размер. Добре, нека да погледнем има ли въпроси. Добре, няма за сега въпроси. Това е за текста. Нека да минем към снимките. Следващия елемент, който е основен, нали, разбира се, е снимките. Нека ви покажа примерно системните снимки, които са и картинки, може би по-точен термин. Нека да сложим един, примерно, молив. Ето той се показва, може разбира се да му сменим цвета, примерно на циан, някакъв син. И горе-долу, нали, така се зареждат тези системни снимки. Нека да ви покажа, тук съм си приготвил едни снимки. Ще ги заредя в... Знаете. Ги заредим в... Нека да сложим една нормална картинка. Разликата тук, както виждате в Image, е System Name. Използва системните картинки, а тук нека да бъде само Swift, името на картинката. Както виждате, зарежда картинката, за да направим по-малка, трябва да е resizable и слагаме атрибута, после казваме примерно size to fit, scale to fit, извинете. По този начин се скейлва и може да уразмерявате, да я правите, нали, на различни размери, примерно 20 на 20, което ще е много малко, кажем 100 на 100, на 100 на 100,
това по този начин работят картинките. Имаме елемента имидж, имаме и самия името на самия имидж, за да се използва. Тези атрибути, които виждате в момента, ги добавям към всеки елемент. Така е направен Swift UI, че има всеки, има някои общи, има и доста специфичен, както за имиджа, примерно resizable е специфичен за имиджа. Казва на имиджа да бъде, да може да бъде resizable. Scale to fit да го скейл в пространството, frame, който ще спомена, foreground color е за всички елементи, той казва основният цвят да бъде този, който, нали, се постави тук, примерно color, color red. В случая имиджа няма какво да презентира като red, затова изглежда по този начин. Малко по-късно ще ви покажа, нали, foreground, color, background и така нататък. Нека минем към следващия елемент, бутона. Бутон е малко по-различен, защото той има вече две неща. Има action, т.е. има някакъв action и вътре в него има самия UI, самите компоненти, които създават бутона. За сега action е някаква функция, нека да я добавим отвън, за да е по-ясно. Button action да го кръстим. И по този начин, когато се натисне бутона, се извършва функцията, нали, button action. И тук реално в бутона може да сложим, да си го конструираме по какъвто си искаме начин. Ето, слагаме различни елементи, веднага става то текст. Мога да го кликна. Така, примерно, да бъде фонт. Нека да е фонт, систем, size, примерно 50. Може да сложим и image. Слагаме. Ето, в случая, виждате, направихме един бутон, който има текст и имидж. Може да бъде да си го направите по какъвто искате начин. Ето, примерно в случая две снимки с текст. Така, това ни предоставя примерно един невероятен тул мощен. Защо? Защото в UIKit един бутон да го направиш така по нестандартен, т.е. в UIKit, стария фреймворк, там бутоните са почти предефинирани. Там са имидж с текст. И ако искаш да направиш нещо по нестандартно, по-различен тип бутон с две снимки, повече текст, с снимката е да е над текста, примерно, тогава става още по-трудно. Примерно съм подготвил тук един пример. Ето, това е нужния код, за да направиш елементарното бутона да бъде с картинка върху текста, защото стандартно е първо картинката, после текст. А този, това парче код прави имиджа да бъде върху текста и ненужно усложнява нещата, докато тук в Swift UI може да бъде неограничен, буквално може да бъде бутон с всякакви неща в него, стотици имиджи, с стотици текстове и даже всякакви други елементи. Това предоставям много, така, улеснява работата в създаване на такива по-комплексни елементи. Добре, няма да се впускам в повече подробности за това, защото минава времето. Следващите важни неща са стаковете, които са
които ги има и в UIKit, но работят, но тук се пишат, докато там, нали, трябва да се подредят по различен начин, но горе-долу работата им е една и съща и идеята е да подредиш хоризонтално или вертикално няколко елемента. Ето, примерно, ще направим един VStack, който да има, примерно, текст, тело, имидж, имидж да сложим някаква произволна снимка, примерно да сложим един друг текст, ето, примерно в случая направихме един най-прост VStack. Реално в повечето случаи приложенията се пишат с VStack и HStack, което са Vertical Stack и Horizontal Stack. Подреждаш почти всичко с тях. Тоест, примерно ако се чуете, тук може да сложим spacing да бъде примерно 10, да има разстояние между тях. Ако лесно може да го направим от вертикален на хоризонтален, ето виждате как се подреждат елементите веднага хоризонтално. Това, както ви казах, е голямо улеснение. Примерно, ето в случая може да ги комбинираме. Да сложим един вертикален стак вътре в хоризонталния стак. Тоест, имаме подредени хоризонтално текст Hello и вертикално подредени на тях на Hello, Image и To Everyone. Виждате как става. Само секундичка. По този начин, както виждате, се подредиха. Може да сложим малко разстояние, примерно. Но да, след малко ще ви покажа, там ще стигнем. Идеята е, че те ти предоставят невероятно оръжие за това да пишеш лесно, бързо структури за цялото приложение. Така, продължаваме с лист и грид. За тях по-скоро ще ги спомена. Листовете, защото докато ви ги покажа ще отнеме доста време. Листовете и гридовете са списъци и гридовете, както в UIKit ги има и тук ги има, но използването им е далеч по-лесно и удобно. С няколко реда горе-долу, примерно, сега бързо един лист ще направим, само да ви покажа, от няколко стринга, А, Т и така нататък. И в този начин ние показваме един лист. Това е един лист, който в момента Извинявайте, че трябва да се сложи. Да, ето, веднага се показва един лист с елементите А и Б. Ако искате да се добавят още, веднага ще излезат и те. И ето, виждате с два реда код как направихме един списък, който в UIKit това да го напише, примерно, ще ми отнеме 20-30 реда. Не че е сложно, но изисква едно писане. Докато тук най-простото нещо е това. За грида е почти абсолютно същото като като използване. Кажем, но го има и, нали, такава опция като грид. Другият елемент, който е scroll view, който представлява един scroll с примерно, ако имате един дълъг списък с елементи вътре в него. Това ще се покаже скоро. За да не правим един дълъг списък с елементи, в момента, нали, сам ви покажем елемента, как се ползва той. Има го и този, нали, основен елемент. Другото нещо, което е много основно в Swift UI, е то, така наречения елемент Spacer. Нека да сложим примерно два
текста. За най-лесно ползвам този елемент. Е, примерно, и направим фонт. А, систем. Си, примерно, 40. Да се вижда по-добре. Сега, виждате, те са залепени един от друг. Ако сложим елемента Spacer, той веднага ще избута елементите, все едно слагаме нещо като на Менгеме, което отваря, не се затваря и отваря, колкото е възможно, разширява, избутва всичко нагоре и надолу в случая, но реално избутва всичко около него. Интересното е, че ако искате, примерно, да равните на равно разстояние отгоре и отдолу, от случая, защото е вертикален стак, отгоре и отдолу, ето, в момента имаме два спейсера, те вземат еднакво разстояние и както виждате, между Halo и Halo 2 има също разстояние, което е отдолу и отгоре, отдолу само. И ако сложим един спейсър отгоре, виждате спейсър, текст спейсър, текст спейсър, по този начин се нареждат елементите в много удобно. Това работи също и за вертикалните стакове. Много е удобно това нещо, примерно ако имате да наредите няколко бутона един до друг, примерно няколко елемента, които трябва да се позиционират един до друг, но им трябва разстояние между тях. Спейсъра позволява това да бъде едновременно еднакво направено, без никакъв труд. Така да продължим напред с SwiftUI атрибутите. Това са тези неща, които може би виждате няколко пъти вече, че използвам. Нека да направим един текст. Да. И атрибутите са това, което е може да добавиш към всеки елемент. И те са, нали, както казах вече, стандартни за някои елементи и универсални. В случая, нали, видяхте с фонта. Универсален е foreground color, примерно, който избираш цвета на елемента. В случая текста става син. Ако сложим един ректангъл, примерно той ще стане син. В случая, даже може да добавим един ректангъл, да ви покажем foreground color. Съкръщавам по този начин, нали, знаете, че съкръщава. Да, в случай няма да се покажа, защото не трябва. Invistack. Ето. И в случая ректангъла, т.е. извинете, правоъгълник, избутва текста нагоре и е зелен. Нека да ви покажа другия основен елемент е frame, където има два вида фреймове, да кажем. Един е с конкретни размери, видите, примерно 40. Ето, той става 40, може да сложим височина 100, примерно, да кажем. Ето, това, този начин слагаме елементите да бъдат с такъв размер. И им задаваме конкретни стойности. Има също така, както виждате, фрейм, който да задава минимална ширина, максимална ширина и така нататък. Няма да ги да се впускам в подробности, но това е един от основните елементи. Другото нещо, което е много основно също така, е background и overlay. Ето сега ще ви покажа background и overlay. Ще покажа се малко за падингите. Минавам специално background, защото е много интересно как е решено това нещо. Защото в повечето случаи, примерно в UIKit, бекграундите са само цветове. Те са, може да задаваш дали различни цветове, но не по-сложни неща. В нашия случай, SwiftUI, нещата са много
приятно направени, защото имаме, така да се каже, бекграунда може да бъде всякакво view. То не е ограничено да бъде да цвят или нещо такова. Да, не е ограничено да бъде цвят, може да бъде всичко. Това нека да ви покажа. Да сложим в началото един бекграунд, който да бъде един основен цвят, червен, примерно. Ето той заема мястото на, на текста. Това е много хубаво и доста често се прилага, но примерно ни трябва бекграунда на текста да бъде картинка, да кажем. И затова можем тук вместо да е на, да е цвят, сложим един имидж. Примерно. И да го забъл, scale. Ето, виждате как той, как имиджа взема пространство, което е, нека да го направим фил и да го ето, виждате в момента как имиджа взема пространство на бекграунда, тоест колкото стане по-голям текст или елемента, в случая нали е текст, бекграунда работи по, взема същото пространство и по този начин е много удобно. Ти, реално те се получават като едни леери. Основният леер е текста, в случая един елемент. Под него имаш бекграунд, което също може да бъде view по всякакъв най-различни видове вита. Имаш и overlay, който също е работи по същия начин, но пък той е върху основния елемент. Тоест, примерно, нека да сложим един color, както ви показах вече, може да бъде всякакъв color, нека да е grey, примерно. Сега ще видите, той се постави върху елемента, за да ви покажа, че всичко си е там. Ще направим, нека да е с 50% прозрачност. Тоест, това е толкова полезно и толкова удобно, защото няма нужда да редите някакви сложни вюта с да ги в UI-ки говорят. Това нещо да се направи отнема страшно голям труд. Да се подреди това всичко нещо да се направи е доста трудоемко. Но както виждате, в случая става въпрос за няколко реда код. Да, това е за тези елементи, background и overlay. Нека да ви покажа padding, нека да махнем този overlay. Паддинга, както се подразбира, предполагам, знаете, padding означава, нали, разстояние от вътрешната страна. И ако сложим padding, нека да сложим един padding, примерно. Padding 10. И виждате как около текста се образува едни 10 пиксела. Чакайте, че това синьо направо не се вижда. И е доста приятно. Нека да е black, за да се вижда по-добре. Да, черно. И паддинга примерно може да бъде различен като размери. И това ни достава, нали, предимството. Както виждате, бекграунда следи на контента сайза. Може да бъде хоризонтален, може да бъде вертикален падинга, примерно 25, може да бъде и 105. Ето виждате над текста и под текста се добавят 105 единици пиксела в случая, а от ляво и дясно по 15. Може да бъде само пред, примерно, или примерно само отгоре. И така, това горе-долу са основните атрибути за повечето елементи. Те могат да се съчетават, може да се, даже може да сложите няколко падинга или няколко елемента, защото те се натрупват. Реално, какво се случва? След всеки такъв атрибут се връща ново view, което му придавате нова характеристика и той се връща ново view. И по този начин е структуриран SwiftUI и е много лесно четим, много лесно се вижда
те какво се случва. Така, нека да продължим натам. Това само ще го спомена, няма да ви показвам конкретни примери, защото малко и напреднахме времето. Navigation View и Tab View са основните елементи, които мисля, че тук може би ги имам. Да, мисля, че това е Navigation View-то. Ето, Navigation View се ползва по последния начин. Пишеш Navigation View, вътре имаш Navigation Link, което е като бутон. И в случая, когато натиснеш върху това, зумна, се създава една навигация. Направо съм, тук си тествах реално, да ви покажа, за да не го напишеме. Това е Navigation View, работи по абсолютно същия начин, както може би 70-80% от всички апликейшени, които има на пазара, имат стандартна навигация. Това е същата навигация, която се ползва там. За Tab View-то, ето в момента мога да ви покажа. Ето два елемента. Пак, това съм сложил в случая, за да е, защото тествах. Просто. Но с няколко реда код нещата се получават. Нещо, което в SwiftUIKit отнема така доста писане отново. И това са основни елементи. Да кажем, има ги, native са за SwiftUI, може да се ползват. Принципно аз малко ги избягам, защото вече всичко, което ми е късно, ми е по-удобно. Но съществуват. Нека да продължим натам. Може би няма да имам време да обясня за абсолютно всичко в тази секция. Но да спомена най-силния фреймворк за SwiftUI фреймворка. Това е комбинацията му с фреймворка Combine. Защо е това е така? Всички дали мобилни приложения тип извън, даже не само iOS, всички Android, web базирани на PC, навсякъде, когато направи човек, нали, юзера, когато направи някакво действие, примерно да натисне бутон, да изтрие нещо, да се опита да се регистрира, това действие води след себе си някакви промени по екрана, нали? Примерно ако си написал грешен имейл, да се покаже един текст, който да е съобщение, защо е грешка, защо не, какво липсва, да се скочи някое балонче, някакъв поп-ъп. Всичко това е много хубаво, обаче за да се направи обратната връзка, т.е. от екшена към UI-а, понякога изисква много труд, т.е. не е толкова просто. Тоест, ако трябва да промениш едно поленце и да се променят примерно 10, е доста трудоемко. Трябва за всяко да се внимава, да се следи за всяко, да внимаваш, да го промениш, да не го забравиш. И ти мислиш за това нещо, докато с Combine това нещо е избегнато и се предоставя цялата тази функционалност от юзера се прехвърля на интерфейса. Затова нека да ви покажа, нека да направим един, да го изтрием това нещо. И да направим имиджа, само ще го поставим. Тривиме го и слагаме един бутон. Нека да е най-простия бутон. Action. Button Action. С една картинка вътре. Да, нека да е Windows да са по 100%. Така, един бутон имаме в случая. Което е хубаво също на правилото, че то работи динамично. Т.е. вие може да цъкате директно върху него, нарочно стигна го тук, за да ви го покажа, и то прави промените директно на живо, без да има нужда да стартирате отново цялото приложение. Как работи комбайна? Той се е вграден в SwiftUI. Слага се този state като префикс пред променливите и нека да сложим една променлива, примерно текст, която ще ни е string, в случая нека да е first.
Така, това е идеята, защото структурите принципно са статични. Те не могат в себе си да държат променливи. Т.е. вие когато дефинирате една променлива вътре, тя остава такава завинаги в някакъв смисъл. Затова се добавя, комбайн добавя този елемент state, който казва това нещо се променя, нека всеки, който го има, да се променя с него. Добре, нека да ви покажа какво им предвид. Така, нека да сложим един текст, един елемент текст, който да приема само си. Да, в случая, ето, променливата е текст, подаваме на елемента текст, променливата текст, нека да я прекръстим текст value, за да е по-различно, текст value, и ето first, имаме за това, нека при action, т.е. когато бутона се натисне, тази стойност да се промени. Value да е равна на second, пример. Какво се случва? Когато се натисна бутона, value-то на текст value се променя и става на second. Сега когато натиснем, вижте как текста автоматично става second. Без аз да правя абсолютно нищо, освен да променя стойността на текст value. Ако трябваше да работим в UIKit или повечето фреймворки, които нали, са на пазара за Android или за нещо друго, ние в случая трябваше може би да кажем текст, например label.text равно текст value. Това не е в общия случай, нещо такова би трябвало да се получи, за да кажем след тази промяна присвои тази стойност на това поле. В общи линии това е така. И си представете сега, ако нали, тази стойност трябва да се придаде на 15 полета, примерно, или тази промяна работи на няколко места. Да ви го покажа по-конкретно, ще ви покажа с една булева стойност, нека да е isVisible, примерно. И тя е false, да кажем. И нека тук да е is visible равно на true, да, защото от false го променяме на true. Тук нека да сложим един текст, някакъв нормален текст, if is visible, да кажем. Ето сега, ако видите да, ето, в момента какво направихме, когато is visible е false, не покажи текст. Когато е visible, нека го покажем. Може да сложим още някакъв елемент, примерно да бъде друг текст, той също ще е скрит. Subtitle. Може foreground color да му е, нека да бъде той да е видим. Примерно да ви покажа каква е разликата. Нека color му да е is visible. Това е нормален синтаксис за Swift, isVisible даже не само за Swift. Color red, примерно, или ако е visible, не е visible, да бъде color green. Ето subtitle, примерно, ще бъде ето subtitle остава green, защото в момента isVisible е false. Като натиснем, реално две неща ще се променят. Текста ще се покаже и subtitle color ще се промени на червен. Нека да пробваме. Ето. Се случи точно това. В този начин, както виждате, без никакви големи промени, без много работа, само с промяната на една стойност, ние въздействаме на абсолютно всички елементи, които са зависими от тази стойност. В случая нали, са само две, но понякога може да са десетки и наистина е много удобно, много лесно, лесно проследимо, много лесно четимо. Така, това е за комбайн
елементарния стейт, който имаме. Нека да продължим. Имаме другите, само ще ги спомена, които са тук, за да може да се ни остават много малко време. Binding, state object, observable object, published и environment object. Binding представлява същата стойност като state, но тя се предава на subview-та, т.е. само един пример. Имаме едно, искаме да имаме повторяемо ви, примерно. Примерно имаме button view. Някакво. Body. Body. Да. Ето и сега тук слагаме един button, примерно. Action, даже не е важен action, важен е, че има някакъв текст, който е. Сега, както виждаш, това е съвсем различно view. Това е различна структура с различно view. Той е дефиниран по различен начин, т.е. с не по различен, само името му различно, има същите елементи. Body наследява view и презентира един view, един бутон. Нека да сложим сега този елемент button view. Ето. И сега това са два бутона, които може да сложим колкото си искаме. И по този начин ние действаме, нали, може да създадем много елементи. За да предадем този state на бутоните и при самото subview, реално това се представлява subview на основното view. Нека да искаме да въздействаме от долното view на горното. Нека да е примерно is visible, равно на то няма, да, binding. И в момента, както ви виждате, както виждате, сега ще гръмне, защото реално иска да има по този начин ние предаваме стейта от едно view на subview-тата му. Това е идеята на стейта и на binding-а. Само да видя дали има въпрос. Да се покажеш при 10 минути. Кои заявки, не съм много сигурен, че покажеш как се случват заявките. Не съм сигурен кои са заявките. Може би за бутоните имаш предвид екшените. Заявките, кои заявки. Съжалявам, но не мога да разбера за какво имаш предвид като кои заявки. Затова, ако можеш да зададеш малко по-конкретно въпроса си, извинявай. Да. Visible. Нека да примерно foreground color is visible. Ако е ред, иначе ще бъде purple. Преви пауз. Добре, в момента е purple, малко не се вижда, нека да е blue, да се вижда повече. И ето тук в subview-то is visible. Нека да го променим на true. По този начин вътре в subview-то променяме стейта на основа на парента. По този начин ние може да предаваме на child-ите на subview-тата колкото си искаме такива параметри. При натискане реално subview-то казва на invisible да се промени и то се променя в основното view. Да, примерно това е хубавото, да кажем, сега ще ви покажа, да кажем, имаме един лист, бързо ще направим един лист с
случая. Сега някакви данни. Добре. Доколкото разбирам, за конкретните заявки не знам как точно питаш, но предполагам как се обработват данните от заявки. Предполагам, че това имаш. Това питаш. Нека да имаме един лист от, примерно, users, примерно. Кажем, равен на, да е празен случай, и да имаме един state var current user, който да е, примерно, на моето име, Слав. Нали? Листа, нека да бъде от, извинете, стрингове, да бъде празен, лист users, users ID self, user in text user. Това случай, нали, ето да сложим един user, примерно Калин. Сега ще ни рендерира един списък с Калин. Пък нека да сложим един title, който да бъде current, нали. И да, само да фонт. Оп, това е много голям body. Това е виста, знаете. Да, ето го. По този начин имаме списък. Нека да случи да заредим load data от някаква заявка. Случва се нещо, нали, тук зареждаме от някой request дата и я предаваме на стойност. Примерно current сме заредили, че е Калин вече, а пък users става Виктор, Петър и Тодор, примерно. Това сме получили примерно от един request и нека да го визуализираме on top, да направим gesture load data. Сега няма да влизам в подробности. Идеята е, че в някакъв случай се зарежда тази дата и се предава на UI елементите и както виждате, ето тя се променя както най-лесния начин. Надявам се да ти отговарям на въпроса, защото идеята на семинара не е точно да бъде за как се казва, за сервер client communication, по-скоро е за Swift UI. Нека да продължа малко натам, за да довърша, имам още две неща да кажа. Да, представих state и binding, горе-долу е така най-основното какво представляват. State object и observable object са малко по-външни елементи, които може обект, примерно view модел, ако сте запознати с паттерна VVM, примерно, да направите един view модел и той ще бъде от state object. Published работи с state object-ите, той е като state, но вътре в state object-ите. Силно нищо не ви говори това, което казвам в момента, затова няма да продължавам с тези обяснения. Когато навлезете в SwiftUI, ще ги разберете. Но това са основните елементи на Combine, които наистина предоставят едно голямо улеснение на потребителя, на програмиста, извинете. Така, добре, исках да ви покажа малко анимации, бутони, стилове, може би за 5 минути, съжалявам, че нямам време, много се отплеснах, може би с по-елементарните елементи, но съм подготвил едни, за 5 минути ще ви покажа елементи. Нещо, което е много силно, примерно, когато имате еднакви бутони в целия, в няколко вюта, примерно, различни. Те са с един и същи размер, цвят, структура, като текст,
В смисъл, чисто като разположение и така нататък. И за да не ги правите по един и същи начин всеки път, има един, една структура, която може да направите, button style, в случая primitive button style, така се казва. И горе-долу тя, няма да влизам в подробности, но идеята е, че на нея задавате на стила, задавате ето, да е с бял цвят, да е основният цвят на текста, да има вертикален отстояние по 20 пиксела, в случая фрейма съм го задал да бъде възможно най-широк, това значи frame infinity, да вземе колкото може пространство, бекграунда да е син и да е заоблен с 8 пиксела. И ето в случая имаме един бутон, основен бутон, нормален бутон, който е main menu му е лейбъла, т.е. текста, и сме сложили button style да бъде този primitive button style, който сказва button, слуша button и е се слага. Ако искате добавите нов бутон, просто няма да се покажа, ако не сложим vstack. Ето един друг бутон, той нека се казва, примерно нещо друго, сега ми идва календар. Това е много мощно, те изглеждат по един същи начин и има стилове както за бутоните и за всякакви други елементи, има стилове също така, може да си ги кастомизирате и в цялото приложение те може да ги ползвате и да се възползвате да са по един същи начин. Бъде, няма въпроси още. Другото, което исках да ви покажа са анимациите, колко приятно и лесно се работи с тях. Исках да ви го покажа наживо, но нали, тъй като сме малко ограничени времето. Сега само да коментирам това. Ви покажа, съм направил при натискане да се променя, да се става някаква анимация. Както виждате, в случая квадрата се завърта, лицето се премества от ляво надясно. Това става толкова лесно, просто с един ред animation и казваш да се подава коя е стойността. Няма да навлизам в подробности. Ето тук е една малко по-сложна анимация, която даже някой знае колко сложна, но въпрос е, това човече примерно ще се поразклати. Ще се обвърне, пак се поразклати. С няколко, с един ред код горе-долу може да направиш анимация, която да бъде доста интересна, нещо, което в UIKit получаваш в някакви моменти много сложно. И също това нещо работи с комбайн, т.е. с тези стейтове, т.е. аз при натискане валюто се променя и анимацията се тригърва. Това е идеята на комбайна също, че може да се стартира през това тригърване. Тоест, вие ако натиснете нали, бутона логин, може да се случи се комбинация от анимации, точно по този начин, свива се бутона, примерно, изчезват поленцата, появява се нещо друго. Всичко това са анимация и това е само защото комбайн го позволява да бъде толкова просто. Така, нека да продължим с слайдовете, аз съм вече на края на това. Да ви кажа две приказки, какво е предимството и какво е недостатъка, да кажем, на SwiftUI. Както съм написал, много е лек SwiftUI, фреймворка е много улекотен, много бързо се компилира, не тежи, както в UI-кита. Много лесно се навлиза в него, много лесно се учи. Лесно се разбира, лесно се учи. Много лесно се чете, т.е. когато работиш заедно с някой друг, много лесно може да проследиш какво е написано, много лесно може да разбереш той какво е направил, докато не е вярно, да кажем във всеки случай с UI-кита, може да бъде доста объркано, но това е идеята, че много лесно се комбинират нещата, много лесно се случат някакви много сложни елементи, примерно, не знам пример с един табар, който имахме,
Трябваше да го преправим от нормален табар на малко по-customizable и ни отне 10 дена с Swift UI. Това би отнело 2-3 часа, примерно. Толкова е гъвкав. Да, това е за лесното за смяна. Показвах ви и бутоните как лесно може да бъдат. Това се вържи за абсолютно всички елементи. Така вградения binding, което е combine framework, предоставя това нещо, байндинга, реално се осъществява през Combine Framework-а и е много, много удобно. Вградено е принципно, ако искаш да се ползва в UIKit, има Rx Swift, което е на React Native и така нататък. Има фреймворки, които са много тежки и трудно е и така нататък, докато Native е много, много удобно просто. И другото нещо, което така е много хубаво, е, че всичко се пише. Тоест нямаме сторибордовете, което който ги е ползвал, знае, че първо могат да станат много тежки, второ при мърдж, когато се работи с Git репозитори, те създават много проблеми при мърджване. Има си различни нали, разрешения за това, но създават проблеми. Докато тук е само текст, plain text, т.е. можеш лесно да решиш, ако има някакъв merge конфликт. И това също е голям плюс, защото нямаш нужда от нали, така, да се блъскаш главата как да ги решиш тези конфликти. Сега има няколко недостатъци, разбира се. Липсват някои някои функционалности, примерно да кажем видео плеер. Има, но е доста усъкътен все още. Това се ползва на UIKit фреймворка, видеоплеера. Но с годините се попълниха тези липси и почти в момента няма такива или те са много такива corner case, нали, странични случаи, които рядко ти се случват, но ги има. Някои от тези неща, някои от тези фьючеринг, тези са доста в нови версии, примерно в iOS 16, сега сме в iOS 16 и не могат да се ползват в iOS 15, в iOS 14, което те ограничава и примерно вашето приложение се ползва за е ограничено за минимум версия iOS 14 и ти това не можеш да го ползваш. Това разбира се с времето ще отшуми, защото с времето нали, се вдигат минималните версии и не е голям проблем, но е някакъв недостатък. Visual Debugger, това е, не знам дали сте виждали в Swift UI, в сторибордовете. Това е този леер, виждането на полеари на елементите, което е много удобно в сторибордовете. Това е нещо, което да дебъгваш е уникално лесно нали, с него. При Swift UI то малко липсва, все още не е добре направено. Превюто, също не съм го добавил тук на сега, нали? Превюто има бъгове, не работи винаги добре, с новите чипове M1 и M2 също има проблеми. И последното нещо, което не е голяма трагедия също, но AppDelegate, който се случва нали, в едно UIKit приложение е основен елемент. Къде се зарежда приложението, получаваш евенти най-вече там. А тук липсва. Не точно, може да го интегрираш, може да получиш същите евенти, но не е толкова просто. Така, нали? Не е native. Това в общи линии са плюсовете минуси на Swift UI. С това вършки, за съжаление, не можах да направя едно малко демо на живо, да ви покажа да напишем нещо малко по-сложно. Показах ви стиловете, показах ви анимациите, не можах да ги напишем, но поне ви успях да ви ги покажа. Нали, това е може би за следващата лекция или така. Нека да сега минем на въпросите, че малко се забавихме за времето. Ако имате въпроси, ще се радвам да ви отговоря. Нека да имаме 10 минути за въпроси. За да може да изкараме изображението на
устройството трябва да бъде написано името му в кавички. Да, точно така. Сега ще ви покажа по-подробно. Така, защото не знам, нали, на всеки нивото от лекцията и някои неща ги прескачам, някои ги преснявам по-подробно. Идеята е, че в Xcode имаш такъв каталог с картинки. И в случая аз добавих няколко картинки. Ето, примерно, нали, тази се казва Swift, тази се казва PP4. И за да ги изобразиме, ползваме точно така, най-просто само името. Примерно Swift. Ето, тя се показва. Ако искаме да покажем другата, тя е PP4. И по този начин, нали, ги показваме на, на екрана. Да, по този начин се ползват. Ако има други въпроси, се радвам да говоря. Чакам още на 2 минути, ако някой има. Така. Другите, които са, нали, системните, защото от мисля, че 3-4-5 версии, Swift, Xcode предоставя една галерия от системни имиджи, които са доста базови и може да се разгледа тук, нали, те са стотици вече, те ги добавят, всяка версия добавят нови. Има, ето, примерно, коще за буклук, обградено, пълно, заградено, зачертано, папки, човечета, нали, може да се разгледат по-подробно в отделно такова. И те се ползват малко по-различен начин, т.е. избираш си и пред тях само трябва да сложиш System Name, за да знае, че това е снимка от тази библиотека. Това е. Да, това е много хубав въпрос. Как Swift UI се грижи за това UI да изглежда добре на всяко устройство? Така, нека да започна с UIKit, където, не знам доколко сте запознати, има Auto Layout система, която, нали, ти казва, този елемент трябва да бъде на отстояние отляво, отясно, отгоре, отдолу, еди колко си, нали, примерно един бутон да бъде висок 60 см, там 60 пиксела, да има разстояние отгоре, примерно 20 см. Горе-долу в Swift UI е доста упростено, защото в UI трябва на всеки елемент почти да слагаш такива constraints, се казват, нали, такъв auto layout. Докато в Swift UI той е доста по подразбиране си прави какво искаш да направиш. Примерно, ето да направим един бутона, който ви показах преди малко. Да направим един бутон само бързо. Action. Няма да правим някакъв action. И вътре да сложим, нали, един текст, примерно. Main menu. Да му сложим един background. Един color. Извинявайте. Color red, примерно. Color red. Добре, може би, извинявайте, да не е red, само red. Foreground ще сложа white. Тоест текста бъде бял. И нека да сложим padding 20. Примерно, ето, в случая сложихме, опа, че е важно къде сваме паддинга. Един бутон направихме. Сега, интересно, нали, как това ще се презентира по един и същи начин на всички устройства. Frame. Max width. Ето, примерно, в случая ще сложим, само че пак има значение къде слага. По този начин, примерно, се наглася дължината на бутона да вземе максимално възможно разстояние. И ако вземеш едно друго устройство, то ще се презентира, пак ще се опита да вземе максималната стойност на екрана. Тоест, ако е по-малък екран,
ще вземем, нали, това е разстояние. Тоест ти няма нужда да ползваш конкретни стойности за сайзовете. Тоест, за да вземеш сайза на екрана, нямаш нужда да знаеш колко е сайза на екрана. SwiftUI взима максималното разстояние в случая, нали, и го подрежда. Той може би не е толкова прост как да го презентирам, защото е малко по-дълбока темата, в смисъл такъв, че всеки случай си е сам за себе си, как SwiftUI реагира на различните елементи, как ги позиционира, но генерално много добре се ориентира как трябва да се позиционират, помагат и SwiftUI и лесно също така се адаптира към другите устройства. Надявам се да ти отговорих някакси, защото наистина не е толкова просто да го кажа за две изречения. Добре, ами ако няма други въпроси, може би да приключваме. Тук съм подготвил едни за последно само едни няколко линка, които после ще оставим може би след в лекцията накрая, които са ми помагали много и са и много интересни. Първият е, може би, най-известният, ако напишете SwiftUI button, примерно, ще ви излезе този сайт на Hacking with Swift. Невероятен сайт. Човек, който го поддържа и го развива, е невероятен. И той показва много. Другите две са канали, които също се занимават с... втория, нали, този Шон Алън. Той е много интересен. Има много интересни за iOS предимно видеа. И третия линк е за човек, който прави само SwiftUI дизайни. Не коментира, само ги показва и е невероятен. Просто какви неща прави, може да се да гледат и се удивлявате. За вдъхновение също с два реда котки неща прави. Също много сложни. И последния линк е за историята, която ползах по-рано за UI елементите. Така, това е горе-долу от мен. Много ви благодаря за вниманието, за времето. Надявам се да съм ви бил интересен, да съм бил полезен с презентацията си, с семинара ми. И нови срещи. Чао!